Виж какво ти бяха да кажа. Дай да се приближим. Чакай, че се вижда. Как е? Всеки на някъде. Малък катеричок. Катерици, катерици. Ето тук има интересен парк. В другия парк не сме видяли нито една катерица. Да. Това е онова кит. Всеки да кара. Малчето спи. Тъчето му е толкова интересно. То тръгна да търси катерица. Тя се качи по дървото, няма да стои. Първи път виждам катерица. В парк. Катерица. Катерица в Софийски парк е много рядко да се види. Значи е много детски този парк. Много добър. Да, той въобще не е пипан. Ето хубав парк, да. Малкият въобще не го интересува. То си спи. Ние трябваше да се обаем на рали. Стани, бе. Можеш, да, ама... Дади съм ленчена, тя сигурно не е речак. О, те са много сложни в приготвянето. Не е толкова просто. На 15 август са винаги в Орешака, защото там има голям събор. Ама не, да ходят, ама не съм спомня. На къде да върви сега? Наляво. Ако си взимате кафе... Аз не искам, аз пия две кафе. Аз искам да си взема.